Сопраховия мечка. Няма ли? Ето, вижте за какво става въпрос. Тия мазета ги чисти Чистота София. След това ще ви покажем за какво става въпрос. Вижте на какво положение всичко това. Ще трябва тия момчета всичко да изчистят и да се изхвърля. Най-добрата група. Най-добрата група в момента работи групата на Пачо. След това ще видите в какво състояние вижте за какво става въпрос. И така. Къде се спира?